Айде банда, ново включване, ново видео, едно влогче от една нова къщичка. Намираме се в град Съединение. Момчето реално е втория човек, който ни намери от клиповете, които правим в YouTube. Наистина съм изключително изненадан. Отскоро снимаме, но радвам се, че имаме вече някакъв резултат от това нещо. Свърза се с нас, каза, че е гледал клипове, така нататък. И така, много хубав човек изглежда, занимава се с земеделие, както и да е. Много хубава къщичка е направил. Още е в процес на правене ден. Сега преди малко монтирахме скелето. Може би от около 3-4 часа сме тук. Разтоварихме малко материал. Знаете как е първия ден, малко организационен. Дигнахме скелето и започнахме да си хващаме нивата. Разбира се, преди това шприцовахме. Тук-там имаше бетон. По-хубаво, знаете, хваща когато е шприцован бетона. Ето виждате тук в началото, в основите, където е бетона. Хубаво е да се мине някой, който има желание и си прави сам изолацията и не е много наясно. Където има основа бетон, хубаво е да се мине с материала, който лепите съвсем тънко, без, разбира се, да се стараете. Просто да има една хубава и добра основа. Виждате, точно преди нас, ние като дойдохме, завършваше момчетата с климатиците, са си пуснали една отводнителна система за конденза от климатиците. Иначе човека си е направил и навещета, които нарочно не е завършил с керамиди, за да можем по-лесно да стъпваме отгоре и да обработим фасадите над навесите. Виждате как ги е оставил за наше улеснение. И така, предстои, разбира се, и да се постегне малко двора, да се поизчисти. Предполагам, тук ще бъде оформено с пътечки, с градинки. Разбира се, обекта е в процес. Няма как всичко да бъде перфектно. Но самата къщичка има много добра визия и след като мине с изолацията, вярвам, ще стане още по-добра. Раздвижена е къщата. На мен това много ми харесва. На майсторите не им харесва много защото по-трудно заработи. Обаче виждате как е. Има фасон къщичката. Сега още не сме се уточнили. Те още не са наясно хората. Дали ще бъде един цвят, дали ще бъде два цвята. Според мен ще бъде хубаво да е в два цвята. Момчето има желание тук дървената обшивка, която се вижда отдолу сачака, да бъде с ламарина. Както е челната дъска облечена, така да бъде и отдолу. Препоръчах му услугите на Кундака в Пазарджик. Едва ли някой, който не е от града, ще го знае, ама хората, които са в нашата област, трябва да знаят. Работят хубаво хората, имат различни варианти, те само ги изработват. Ние вече ще видим да ги монтираме на място. И така, имаме още малко скеле за монтаж, но не можахме да съберем всичко на един курс в буса. Тук виждате къде са скрили момчетата под сянката. Много е топло. Днес сме дата, мисля, 19 август. Горещината е сериозна. Може би е над 35-6 градуса, но на сянката горе-долу бива. В момента виждате как си хващат момчетата първия ред. Той е най-бавен и най-отговорен. Първия ред, ако е прав, оттам нататък е лесно. Задължително пускаме един канап, по който се водим и това ни гарантира, че само една секунда. Това ни гарантира, че ще бъде изправен първия ред. Освен с лепило, си помагаме и малко с полиуретановата пяна за стиропор. В случая е на вюрт. По принцип работим с церезит, обаче магазина, който беше тук в Съединение, предлагаше като най-добър вариант вюрт и се спряхме на него. Много години съм я ползвал, обаче е голяма доказана марка, би трябвало да няма проблем. Понеже е доста крива къщичката, няма как да лепим на гребен.
Затова си помагаме с пяната, за да можем да направим хубав термомост. Реално не оставяме пространство, което да циркулира въздуха, било то топъл или студен, без значение. Така на камерата не съм сигурен дали ще се види къщичката, има си отклонения, въпреки че е ново строителство, но има. Сега ще ви покажа тук на колегите и малко им е поизпуснал кофража. Това са нормални неща. Който ви каже някъде, че е перфектно, не му вярвайте. Не съм виждал за сега толкова години работим някъде да е перфектно. Все има нещо. Дали ще е изпуснал кофраж, дали ще е изпуснал майстор. Гледайте сега тук за какво става въпрос. Не е само тук така, но тук е най-фрапантно. Има отклонение по около 2-3 см, не са нещо кой знае какво. Изправят се, обират се с материал, с по-дебел стиропор, с по-тънък стиропор и така нататък. Виждаме тук първия ред има и тръби за климатиците. Климатиците ще бъдат хванати директно на бетона. Това е желание на нашите клиенти. Не е грешно да се захване и върху изолацията, но има хора, които се притесняват, че няма да бъде толкова стабилно. Аз мога да уверя на 100%, че няма да има проблем, даже и върху изолацията да се хване. Просто знам с какви материали работим и как сме го лепили, така че съм напълно спокоен. Момчета, вие малко си тук по-преебани. Там е по-дебела сянката. Сега е най-голямата жега в момента е 3 без 15. Още малко днес започнахме малко по-рано работа и до към 3,5-4 часа ще изчезваме. Няма как, август месец е така. Да се надяваме, че и септември ще е добър. Поне до към 10-15, ако може да задържат жегите. Аз лично бих бил много щастлив. После като почне да вали да духа не е по-добре. Тук виждате има кабеляци. Това предполагам е за отоплението. То се и вижда. Не съм сигурен точно на какво гориво е помпата. Най-вероятно пелети. Някой ако разбира повече може да определи само от вида и може да пише в коментарите. И така, банда. Това беше от нашето включване в град Съединение. Това е само началото. И ще се радвам, ако ни гледате, следите канала. Надявам се, ако всичко бъде наред, след около 18-20 дни календарни, да бъдем готови. Айде за сега. Успех!